И здравейте хора, аз съм Дамян и днескашното видео ще снимаме на Cookie Clicker. Сега виждате, че съм 1400 бисквитки, но аз ще почна от начало само ако открия къде и така е добре. Само трябва да намеря откъде се почва от начало. Опции. Добре. Харе бе, защо? Къде е това? Ами сега. Delete your program. Ето, wipe save. Yes. Do it. Да, искам. Сега почваме от начало, хора. Сега трябва да цъкаме върху тази бисквитка. И да. За жалост, автокликър нямам. Но може да купувам всякакви курсорчета. Сега ще купя две. 0,2 секунди ми дава бисквитка. Това е добре. Ками, пази ли ще ядиш? Ками, пази ли души? Може да купявам, може за супер кочета. Да, може, Ками. Сега тук цъкаме ще събираме за бабата. Това какво е? Шумно е ръка. Нищо. Тате, какво е? Ей, това е Ками, шумно. не. Пати, какво е? Ей, това е шумно. Часовник. Един приятел му питаше да си... И що е един Ками, не, стига. Много пъти я цискаш. Да. Сега ще купим още една баба. Само ще видя, това е 1000 бисквити. Ще чуете как кликам. Сега ще купим втора, трета де. Едната е на последната е на 98, едната е на 107, а първата е на 94. Агата на 107 години. Омага, тя така се казва. 153-та следващата. Геймсейвът ми са долу. Това е добре. И сега всеки момент събираме за четвърта баба. Сега е една 111 години на Цуки. Вече имаме баба на 111 години. Я да видим статистиките ни. Кухи и банката, окей. Общо бисквитки в цялата игра имаме 640, играем 2 минути. И да. Скоро ще имаме за следващата байбичка и вече купуваме. Тя пък е на 88, тя е най-младата. Трябва да имаме и млад баби. Сега. Принципно долу има още неща. Какво? Нека да имам тия халавите. Какво цъкна? Ето ли ги баби. Тя ще не купи 6-та. Тя е на 84. Окей. Тя е на... И сега баба. Окей. Найс. Мисля, като стигнем 1000 бисквитки, видеото да спре. Това видео ще бъде на няколко части, се надявам. И да. Ще да купя. Пък тази бабичка е на 93, няма лошо. Има две едни и същи. Окей. Ба. Какво направи? Добре, купих няколко. Курсора нямах видео, какво стана. На следващата бабичка ни трябва 267. Оле, правим... В секунда правим 8 бисквитки, цяло и 2.
Това е много добре. И като кликнем и да плюс 10. Не, това не... Не, абе, няма никакви вируси. Махай. Окей. Губваме следващата баба. И вече правим 9 бисквитки в секунда, омага. Абе, имаме 1000 бисквитки, ще играем малко повече, защото чайте да видя колко време снимаме. 5 минути снимаме. Това е окей. Момент. Тук има всякакви ачивменти в играта. Направил съм 10... да, 10 бисквитки в секунда. Мисля, събирам за 1000 бисквитки за това, което ще направи бабите по-силни. Да, бисквитки. Трябва да кликна... Аз имам повече бисквитки. Да, Ками. Трябва да цъкна още около 200 пъти. Защото ако ми дава по 2 секунди, ама не. По-малко всъщност. Your cookies are popular. Аз имам повече бисквитки. Вече нашите бисквитки са популярни на нашето такова. И какво? Тук има нещо, което не знам какво е и защо е. Сега ще купим бабите да са ни по-силни и ще видим колко бисквитки ще получаваме в секунда. Купуваме и моля 19 бисквитки в секунда. Вау! Директно не се бавим, а купуваме 10-та баба. Една бисквитки в секунда. Колко много само. Окей, най-старата ни баба е на 111. Това мога да го купя, ама това не е било. Мисля, събирам за... Не, това не. Мисля, събирам или за това, или още баби. Още баби! Я да видим. 94, 87... Абе, имаме млади, имаме и стари, 107... 111 е най... Маля, 25 секунди бисквитка, аз като цъкам, взимам и аз по доста. 27 бисквитки в секунда. Всеки път като купим една баба, мисля, че ставаме с повече бисквитки в секунда. Така би трябвало да сме към, надявам се, 5000 бисквитки поне. 5128 бисквитки за 7 минути. Знам как ви по-удобна камерата така. Аз мога да си увеличавам камерата, мога да играя без камера. Пишете дали искате без камера или с камера или както ви искате. Вече мога да купя ферма. Тази ферма, моля, 35 бисквити на секунда, това е много. Добре, фермите няма как да гледаме на колко години са. Поради очевидна причина. Мисля, като стигнем 10 000 бисквитки да спираме. 37 бисквитки в секунда ще събирам за още една ферма. Ще имаме 14 баби. Златна бисквитка, къде? Трябва да има златна бисквитка някъде, ама аз не я виждам. Къде е златната бисквитка? Къде? Къде ми е златната бисквитка? Абе, ще играем без златна бисквитка. Златната бисквитка е тъп. 45 бисквитки в секунда, това е уникално. Заболяма дясната ръка, почвам с лявата. И да си видим бабите, 90. Всеки път като купя нова баба става по-млада и по-млада. Всеки момент събираме за фермата и вече я събрахме. Олеле, многото бисквитки дойдох. Абе, F, знаеш ли, трябва да цъкна за цял екран? Окей. Сега събираме още на ферма, тя е 6773.
вече правим по 61 бисквитки на секунда. Това е супер много. Ще купя 15-та баба, която е на 86. Окей. Не знам дали да почваме за минута да събираме. О мага, 10 000 бисквитки. 12 даже. Мисля до 15 000. Абе, направо казвам, мога да си гледам OBS-ът. Да не стане твърде дълго видеото. Купувам и пета ферма и вече правим по 71 бисквитки. Мале. Я да видим статистиката. Вече имаме почти 15 000 бисквитки. И трябва като купя следващата ферма да имаме 15 000. Да, имаме 15 000, 100%. Да видим. Даже почти 16 000. Еми, хора, мисля това да... Чакайте само да сейфам играта. Сейф. И хора, това ще бъде от днескашното видео. Аз бях Дамян. Чао.